Днес сме на една прекрасна, хубава, народна българска сватба. Затова нека да я посрещнем подобаващо! Скъпи гости, погледнете хубавата гледка навън. Там, някъде близо до арката с много цветя, аз и Камен се срещнахме за първи път. Обич моя, още тогава разбрах, че толкова време съм чакала теб. Нося много любов, както и ти. И съм сигурна, че пътят, по който тръгнахме днес, ще бъде усеян с благодат. Ние сме щастливи деца. Щастливи деца на майка, която е много богата на ласки и нежност. Щастливи деца на татко, който въпреки родопския си тенор, във всеки един момент ни кара да се чувстваме сигурни, че зад нас имаме една здрава опора. Оглеждам се в залата и виждам, че имаме ближни хора от цяла България, които са тук и с нас поставят началото на градежа на нашето семейство Калчеви тук днес. Благодарение на вас, благодарение на нас, ще видим обич между мъж и жена, обич между родители и деца, обич между приятели от години. Благодаря ви, че сте тук с нас. Скъпи гости, вие сте нашият най-голям дар. Благодаря ви.